Да ме намажи, иначе аз не съм от тези деца. Да, доктор да го накараш нещо да... Особено пък за такива билки, разгонки. Кой не знае, кой ще така, кой ще стане, но като я слуша внимателно, какво излезе, нали, какво казва и променя. След това, аз 41 години бях лекар в район, който е ендемичен за гушевост. Клисура, Слатина, Розено, Клисоданово. Там е, значи, какво да ви кажа, гуша коли няма. И всяка година ендокринологичния съд в София по една седмица идвах там във всяко от тези села. И преглеждаха една седмица, тяха гледаха и седаха пред всички. Там се продаваше задължително и йодирана сол. Черни пакети, фраути, и никакви ефекти. Това си говорихме с колегите, ето се никакъв ефект. За аз си слабах телефона една вечер беше, тя ми изпрати на професор Корозун една лекция. За първи път аз проумях защо няма никакъв ефект. Нали? Сега, да ви обяснявам, тук на лекарско ниво, той обясни точно, че този йод, който синтетичен, не помага при тези заболявания, които са на гушевостта. Организма не може да го усвои. Да го кажа. Това не го разпознава. Организма не го разпознава. Не може да го усвои, не може да го поеме от това, което предлагаме ние като хапчета и кадар, докато от това чудо го приема. А достатъчно ли е само с този продукт, примерно? Идеално.